Уважаеми студенти, уважаеми ученици, уважаеми зрители, вие сте с специалното студио на Техническия университет, посветено на Нощта на учените. Нощта на учените, както знаете, се провежда всяка година. Тази година за трети път в нашето студио ще съберем най-иновативните, интересните и така впечатляващи проекти на млади асистенти, на главни асистенти, на студенти, които да ви провокират и да видите какво правим ние в ежедневието си, като наистина творим инженерни науки. Това е нашата дейност, това е нашата основна мисия да създаваме инженери за България, които, разбира се, не работят само в България и навсякъде по света и доказват колко кадърни хора сме ние и въобще как вървим не след технологиите, а ние на практика ги създаваме. Започвам първия си разговор с Иван Димчев, главен асистент от факултета, това е енергомашиностроителния факултет. Здравей, Иване! Европейската нощ на учените е място, където наистина могат да се показват най-интересните неща, които се създават в Техническия университет. Кажи ми ти с какво ще разкажеш днес на нашите зрители, които ще ни гледат, какво е интересното в, нали, в твоята, така, в твоята област? Нещата в... Благодаря първо за поканата. Изключително ми е приятно да се включа в Европейската нощ на учените. Нещата са много, които са интересни, тъй като Енергомашиностроителния факултет тази година отбеляза 60 години. Той има традиции в енергетиката. Доколкото знаете, енергийната ефективност е основен приоритет на Европейския съюз. Заложени са много високи изисквания, за да може Европа да стане първия неутрален по отношение на климата континент. И в тази връзка ние в факултета се занимаваме както с изследване начините на генериране на енергия от възобновяеми източници, така и технологиите, които в последствие използват тази енергия, така че да може да поддържаме параметрите на микроклимат в сградите, които хората основно... С една дума, вие се занимавате с умните сгради. Тези сгради, където има определена температура, тази температура се задава. Примерно, като влезеш в една стая от, примерно през зимата от 23-24 градуса, тя остава, примерно, не отопляваш, както се казваше едно време, едни такива празни пространства и винаги е студено и не се качва температурата над 13 градуса. Каква е най-интересната разработка, която последната година си направил? С какво точно си се занимавал? Да поддържаме параметрите на микроклимата в помещението, като един от всеки температурата. Целта е ние да може да поддържаме с възможно най-малък разход на енергия и съответно най-ниска цена. В тази връзка темата, с която аз основно се занимавам от началото на стартирането на дисертацията ми, е оползотворяването на отпадната топлина на изхвърляния в атмосферата въздуха. Става въпрос за вентилационни системи, които нормално подават външен въздух в помещението, но освен да го подават, този въздух трябва да се и извежда от помещението. В голяма част от системите този въздух се изхвърля. Този въздух се изхвърля в атмосферата. Темата, към която аз съм се насочил, е как най-ефективно да оползотворяваме топлината, която изхвърляме в атмосферата, тъй като тя има много голям потенциал. И вариантите са с няколко вида системи. Пасивно, това са рекуперативни, регенеративни топломерни апарати. И напоследък много актуалните термопомпи може да се използва. И това, което аз специално се занимавам, използваме термопомпа, която един или топломерен апарат загрява външния въздух, докато другия опажда изхвърления въздух. Си външния въздух постъпва от атмосферата и той се загрява все едно в вътрешното тяло на вашия климатик. Само че друг вид топломерен апарат, разположен във въздухообработваща централа. Изхвърляния въздух
минава през все едно външното тяло на климатика и след това се изхвърля в атмосферата. Разликата е, че в единия случай, когато вие имате битов климатизатор, външното тяло работи при външна температура минус 16 градуса, в този случай външното тяло ще работи при температура на изхвърляния въздух, която е или равна на температурата в помещението, или по-ниска, ако е била оползотворена пасивно преди това с рекуперативен или регенеративен. Ама как това фактически, просто да го кажем така за зрителите, просто се създава някаква вторична, например, този климатик, това външно тяло се вторична създава... обработка. Вторична точно обработка. Да, да. Вторична обработка. И фактически той работи много по-ефективно с да. Между 20 и 30%. Добре, де, как въздействаме на външната среда? Трябва да се направи някаква специална обвивка на този климатик ли? Как, примерно, този въздух, ако наистина минус 16 градуса е навънка, а пък ти искаш да използваш въздух, който е 10 градуса, и го пуснеш в атмосферата, той веднага ще се охлади. Цялата обработка става в въздухообработваща централа, която е, представете си, едно помещение с въздуховоди и топлообменните апарати са разположени във въздуховодите. Нали? Това не е директно да. Приложение на битовия климатик. С една дума не трябва да такова, не трябва да направим следното, да направим климатиците, както са в България. Всичките са на прозорците и са на балконите, а вероятно те трябва да се отделят в индивидуално помещение и това помещение фактически ние допълнително или да го затопляме, или да го изстудяваме и по този начин да помагаме на работата на климатиците, на цялата система. На системата, която поддържа температурата, да, вътре в помещението. Да, по-скоро това е идеята. Наистина да използваме се едно външните тела на битовите климатици да. За други цели. Загряване на въздух, вода и така. А интересно, занимавате ли се с по принцип с енергията, която е от вятъра, енергията, която е от слънцето? Много е модерно. Вървим по света и виждаме едни големи перки, като едни големи вентилатори. И тези вентилатори произвеждат от вятъра електричество. В същото време имаме слънчеви панели, които по същия начин произвеждат. Това ли е бъдещето? Определено това е бъдещето. В енергомашиностроителния факултет колегите от различните катедри работят по различните начини за генериране на енергия от възобновяемите източници, включително и от вятър и вода. По-скоро в нашата катедра, в която съм част, аз топлинна и хладилна техника, се занимаваме с термичните слънчеви колектори, които най-често използваме за загряване на вода за битови нужди. Да. Така наречените слънчеви колектори, които всички, или може би повечето хора вече са виждали, знаят, че се използва за загряване на топла вода. Това са основните съоръжения при нас и не на последно място и фотоволтиците, които успяваме във всички системи да ги интегрираме, тъй като електричеството е необходимо за задвижване на всичките вентилатори, компресори и така нататък. Значи искам да кажа, че в бъдеще аз мога да си сложа такива слънчеви панели и постепенно да почвам и да произвеждам ток, и като няма какво да го правя. Този ток мога да го продавам, мога всичко да го правя. Така ли? Това ли е бъдещето? Няма да разчитаме на големите централи, а всеки един от нас, ако имам сега един декар място, слагаме ни батерии. Тези батерии, разбира се, произвеждат определено количество, ако мога да кажа, защото той не се вижда тока. Да. И аз използвам моята умна къща, имам отопление, имам топла вода, имам всичките екстри и всичкото това, което ми остава, аз мога да го продам. Точно така, на практика. Ето как на бъдеще, е така, нали, с новите технологии, въобще с идеята технически университет да участва в целия този процес, ето как можем наистина и да спечелим някой лев. Като направим такъв един парк, който да е свързан с производство на електроенергия, да използваме колкото трябва и в същото време да продаваме излишното количество енергия. Количество, правилно ли го се изразявам или? Да. Добре. Това е, между другото, страшно интересно. Смяташ ли, че ти, докато си сега си главен асистент,
все пак ще вървиш напред в кариерата, ще можеш да, така, да стигнеш до момент, в който ще кажеш, уважаеми, нали, в една зала, уважаеми съмишленици, аз съм този, който е създал тази идея, всичкото това да бъде променено. В такъв смисъл, охлаждане или отопление да се направи в определена стая и тази стая едва ли не да компенсира загубите. Това, което говорихме. Именно в момента по такъв проект работиме за нови технологии, за зелена енергия, като в него целта е да интегрираме начините за генериране на енергия от възобновяеми източници с системите за климатизация. Mm-hmm. Става въпрос за производство на електричество от фотоволтаици, от ветрогенератори, от... А скъпо ли е това? Скъпо ли е въобще цялото изграждане на тази система? Защото като проект, може би, имате идеи, но като реализация... Ами, изключително много зависи от цените на енергийните ресурси, с които разполагаме в момента. Да. При високата цена на електричеството, която беше последните месеци, година и в момента все още е висока, над 50-60 стотинки за киловатт, вече реално не е толкова скъпо, защото сравнително бързо една такава инвестиция в фотоволтаици, примерно, би се изплатила при високата цена. Преди, когато беше ниска 25 стотинки, беше значително по-трудно, но предвид на това, че енергоносителите ще поскъпват и в бъдеще, да. Разбира се, най-скъпото нещо и откакто свят светува, това е енергията. Едно време хората са палили огнище, обаче като няма дърва, са намирали въглища. Като няма въглища, вече човечеството е решило по друг начин да прави енергия и така нататък, и така нататък. Тези неща са така една симбиоза, природна симбиоза. Ами, успех ти желая, Иване. Разбира се, в Европейската нощ на учените, това е само първият проект, който ви запознахме, уважаеми наши зрители и всички, които, разбира се, се интересуват от успехите на Техническия университет. По-нататък ще видите още много, много интересни неща. Останете с нас! Нашето малко студио не може да ви покаже неща, които обаче може да видите. И това са едни млади хора, студенти или завършващи, или вече докторанти. Представете се, от кой факултет сте? Здравейте, казвам се Антони Иванов и съм част от научно-приложна лаборатория Телеинфраструктура към факултета по телекомуникации в Техническия университет. Тук сме заедно с моите колеги, за да ви представим нашите научни изследвания в сферата на холографската комуникация, добавена и виртуална реалност и софтуерно дефинирано радио за модерните безжични комуникации. Между другото, всичките тези неща ще ги покажем след малко. Представете се и вие. Здравейте, казвам се Радостина Петкова. Аз също съм част от научно-приложната лаборатория към факултета по телекомуникации и съм редовен докторант към... А ти с тези очила? Аз също съм докторант от тази година към научно-приложната лаборатория Телеинфраструктура в ЕТК. От тази година съм докторант. И вие накрая? Здравейте, аз съм Славчо Нешев и съм бъдещ магистър. Сега ще записвам магистър и съм част от техники. Уважаеми зрители, ето това са млади хора, които ще ви покажат, виждате колко компютри. Това е виртуално радио или как каза, дигитално радио? Това е платформата Kinect на Microsoft, която
с която участва в експерименталната постановка за добавена реалност и виртуална реалност. Значи, така е. Аз ако литна в космос и остана сам в космоса, ще имам едно такова виртуално, дигитално и общо много-много неща радио и с това радио ще мога да кажа на, на хората, които са на Земята, че съм жив. За това ли става дума една такава виртуална реалност или е съвсем реално радио? Може ли да направим едно уточнение? Чудесно! Имаме два клона на развитие в нашата лаборатория. Единият се занимава с такива чисто комуникационни задачи и въпросното радио, за което говорите, е софтуерно дефинирано радио. Него може да видите ето тук. А това е сензор, 3D сензор, който сканира средата пред вас. И него използваме за другия паралелен клон на развитие в нашата лаборатория, който е свързан с добавена и виртуална реалност. Така че това е сензор. Добре, обяснете сега всичко, очилата за какво се използват. Виртуалната и разширената реалност имат две дейности. Виртуалната реалност те вкарва напълно в виртуалния свят като аватар, докато разширената реалност разширява това, което виждаме около нас. Виртуалната реалност, като хардуер имаме на Мета, на Facebook очилата, те са най-новия модел Meta Quest Pro 2, мисля, че се водеше. Докато за разширената реалност използваме Microsoft HoloLens, които ги носи колегата и на които ще представя нашия проект. Заедно с очилата използваме на Xbox Microsoft Kinect версия 2, чрез която използваме за приемане на данните в външния свят. Идеята на разширената реалност е да може да съставим една холографска комуникация, за която ще обяснят колегите по-късно. Вие, младите, не живеете ли много в тази виртуална реалност? Едно време вървиш по улицата, срещаш приятел, здравей, как си? Сега, примерно, ти си в Чили, аз съм в Гренландия и си говориме именно с една виртуална реалност, може би смартфоните, и се чувстваме, все едно ти си в съседната стая и аз съм на мястото, където си ти. Това по-добре ли е? Как го усещате вие? Аз лично не съм сигурна доколко е по-добре. Живият контакт не бива да бъде губен, но в случая, в който трябва да комуникираме с хора, които са на много голямо разстояние от нас, можем да си спестим изключително много разходи, също вредни емисии за пътуване, с самолети и така нататък. И също така смятам, че това е една област, която се развива изключително бурно и ние като част от научната общественост трябва да бъдем много в крак с модата. Добре, сега как ще ни покажете въобще тези нереални неща? Или? Ами, аз мога да кажа малко за какво ти. Аз се отдръпвам. Първо да кажа, че това е една така извадка от това, което всъщност разработваме в лабораторията. Всъщност в екипа ни в лабораторията разработва система за холографска комуникация, която се състои от две такива специализирани стаи, които вътре обектите и хората биват сканирани в реално време и тези сканирани данни се обменят между две такива стаи, които са на различни локации. Едната е тук в първи блок на университета, другата в техпарка и съответно посредством обмена на тези данни се осъществява самата комуникация, подобно на видеоконферентни разговори, нали, само че вместо да е двуизмерно изображението, което гледат участниците, те са в някаква виртуална среда. Това е страхотно. Значи седи си вкъщи и искаш, примерно, да танцуваш с някоя актриса Анджелина Джоли и си танцуваш с тези очила и си мислиш, че тя е реалност, обаче тя не е реалност, е една виртуална реалност. Да. Това е чудесно, така. Обаче не е ли по-добре да имаш жив контакт или в съвременната глобализация трябва да се помисли именно за такъв вид, за какво служат тези виртуални очила? Разбира се, по-добре живия контакт, но в някои случаи не е възможен. А иначе очилата служат, могат да намират вече много приложения от
работа в работниците в някои фабрики и ги използват за помощ посредством добавената реалност. Също така за комуникация и най-вече в видеоигрите се ползват. Зловление. Да. А вие като сте така в една стая, комуникирате или си слагате очилата и така гледате в пространството кой къде е? Въобще кажи ми, много интересно. Ние комуникираме на живо. А аз бих казала, че всъщност идеята на този тип комуникация не е чиста и проста комуникация. Идеята е да бъде полезна за много различни сфери, например за такива като далечена медицина, в които да кажем, по-млад хирург не може да се справи сам без помощта на някакъв отдалечен наставник. И примерно, вместо да ти отреже ръката, ти отрязва главата. В такъв смисъл. И отдалече ти трябва да кажеш, не, това е глава. Ами не със сигурност, но... Надяваме се. Добре. Това, между другото, е точно така, защото има наистина много сложни дейности в, така, в човешкия живот. Не само това, вероятно, когато се конструира някаква супер машина, също трябва да има някаква помощ, някакъв сапорт от някъде. И може би тази виртуална реалност помага истинските специалисти. Примерно, ако ти работиш в Лондон, а пък истинският специалист е командировка в Нью-Йорк, да може да ти помогне. Аз така си представям нещата. И с това виртуално радио да кажа, жив съм насред тихия океан. Така ли е? За какво е това? Да. Аз с софтуерното дефинирано радио служи за по-ефективни комуникации и се използва в съвременните мобилни телефони и други такива интернет на нещата устройства. Това, което имаме това е модул, който се използва за научни изследвания, за анализ на спектъра. И това, което мога да покажа като демонстрация е в реално време спектъра на Wi-Fi, например, това е един отрязък от спектъра в частотната област, амплитудно-частотната характеристика, сигнал в времевата област, как се променя и тази графика на отгоре е смесица между две, така наречената waterfall диаграма, която... Това е нещо като агент 007. Това е общо взето, сигурно ако сложиш, в момента си сложил при мен някакъв малък чип и аз каквото говоря, гледам, че има между другото наистина такава таблица, където показва, че има шумове или не, тези шумове... Сигналите са. Сигнали ли? Не, а добре, а сега примерно с това радио мога да си говоря с всички. Примерно да се обадиме на президента на Америка и да му кажем hello, как си? Може, ако можем да... Ако имаме... Да дебатираме сигналите, може. Значи, да. Щом сте го направили това радио, вероятно ще може и да ги разкодирате. Добре, ти сега като си сложиш те очила, нещо ще видим ли тук, примерно Анджелина Джоли, по-млада и по-красива? Ами, всъщност, както казах преди малко, това е тук една... Добре, аз си ги сложи сега да те видим как изглежда с те очила. Ама то на теб ти се виждат очите, вероятно минат някакви образи или някакви снежинки. Аз виждам в момента много неща, които вие не виждате, но въпросът е, че тези очила, които носи в момента, за разлика от тези, примерно, които са тук, които макар и доста по-нов модел, всъщност доста по-така възпрепятстват този... свободното движение на главата, по-тежки са, също така, когато
да разговаряме така лице в лице, реално. А сега сигурно ти изглежда млад и красив с тело. А може ли да ме видоизмениш? Примерно да изглеждам като джудже, като котка. Това е като един анимационен филм, както си говорят, примерно, изведнъж се превръщат в някакви други образи. Конструирано ли е така или не? Ми, тези очила имат, в смисъл, те са като нормални очила, стъкло. Тоест, когато те не са пуснати, аз виждам всичко около мене. И образите са добавени върху това, върху нормалната реалност, реалната реалност. Да. Затова се казват, нали, добавена реалност, защото някакви образи и някакви обекти се добавят в истинската реалност. Докато в виртуалната реалност всичко е изкуство. Между другото, уважаеми зрители, които ни гледате в момента или ще ни гледате по-късно, защото цялото това предаване ще бъде качено в YouTube страницата на Техническия университет София. Виждате тези млади хора как разработват такива системи на бъдещето, че след време наистина човек няма да знае дали ходи по земята, дали лети във въздуха, дали е на Еверест или дали е в Марианската падина, защото всичкото това можете да си го представите съвсем реално. Точно така. Аз много благодаря на тези млади хора. Вие не се представихте. Кажи си името. Антони Иванов съм. Ти? Славчо Нешев. Ивайло Борилов. И как се чувстваш с тези виртуални мъже тук, които само виртуално ти говорят, примерно докоснат ли те понякога? Ето, виждате, че тази реалност, виртуална, също създава проблеми, защото когато, примерно, работите в един екип с виртуални колеги е едно, а когато работите с реални колеги е съвсем друго. Благодаря ви. Благодарим и бихме искали да поканим всички младежи и гости. По-късно да им покажа. Добре, сега ще дойдат. Да. И разбира се, аз съвсем виртуално ще отида в студиото, защото ще продължим с други колеги. Благодаря ви много, че се отзовахте и наистина, който иска, може да дойде при вас. И тези очила специално искам аз да ги сложа, защото моите виртуални представи са май повече от реалните. Благодаря ви! Нашият маратон продължава. Продължава обаче в студиото. До сега виртуално имахме среща с тези симпатични млади студенти, които наистина творят неща, които в бъдеще ще станат ежедневие. Сега в студиото съм поканил асистент доктор инженер Ангел Александров от машиностроителен факултет. Здравей! Здравей, радвам се снима отново. Какви са тези машини, какви са тези неща, виждате тук на масата, ако искате ги покажете. Ето, това е като... това са зъбни колела, които като ги завъртиш, те всички се завъртат. Това са някаква трансмисия или как? Не, в случай това е чисто показно. Това е подарък, който направихме за нашия заместник ректор професор Любо Димитров, като подарък за годишнината му. Да. В случая просто използваме някои похвати и знания, които имаме в областта на задните предавки и машинните елементи, за да постигнем този ефект на зацепване на всички колела едно от друго. Между другото, това е интересното, уважаеми зрители, че след като натиснеш едно колело и го завъртиш, всичките се завъртат. Абсолютно, това са така наречените кинематични скулптури и даже една от последните ми статии е точно по въпрос. Там довършвам концепцията и на практика става цяла сфера. Да. Даже два типа сфери успяхме. Съвсем скоро би трябвало да я одобрят и да излезе. Но това, както казваме, е чисто и просто така за шоу. И малко по-силен визуален ефект. Другия на макет или това е също разработка? Така, тук вече нещата отиват малко по-назад във времето. Това едно време ми беше дипломната работа. Чудесно! Така, обясни за какво става. Сега започвам. По това време бях главен конструктор в отбора Формула Student. Сигурно сте чувал. Да, напротив. Сега използвам момента да кажа, че отчаяно се нуждаят от нови кадри и който гледа предаването и му се занимава, може да заповяда в 9-ти блок и да ги намери. Да, във въпросния момент проектирах шасито и силовото предаване на автомобила
И така попадаме на една разработка на диференциална Honda за Формула 1 2009 година, която те тогава отпадат и разработката не влиза, но много интересна разработка. И това е един опит тя да бъде... Тя да се... така да как да кажа, повлияна е от тяхната разработка, защото използва особен тип планетна предавка, която ние се опитахме да вредим и достигнахме до някакъв, имам рекал, полуфункциониращ прототип, защото той реално функционира, но има още работа при него, преди да може да работи по предназначение в болид. Но, какво става след това? Оказа се наистина много нова и неизследвана област, която после продължих в докторската си дисертация. Направихме с колегите един стенд, който беше точно за изпитване на такива предавки. И след приключване на докторската работа, сега съвсем наскоро спечелихме и проект, който е за подобрение на стенда, който тогава бяхме направили като част от дисертацията. Съответно, имаше неща за подобрение, нали, тогавашния ни бюджет, тогавашното ни време и дори тогавашните ни знания бяха го докарали до този момент. И сега вече живот и здраве продължаваме да бутаме сферата напред. Сега това нещо най-вероятно на фона на всичките съвременни софтуери и електронни... Аз не съм привърженик съвсем на тази теория, че всичко в момента е софтуер и едва ли не IT технологии, защото ако имаш софтуер, а нямаш 4 колела и абсолютно няколко зъбни колела, които да задвижат един автомобил, няма как да стане. Абсолютно. Сега точно бях тръгнал да обяснявам защо е важна тази сфера, особено планетните зъбни предавки. В момента, както знаете, основната насоченост е в енергийния и в транспортния сектор и в извличането на максималното от някаква машина или някакъв прототип или каквато и да е разработка. Ето сега, например, ще дам съвременните 10, дори вече 10 скоростни автоматични скоростни кутии, вътре в тях са планетни предавки. В ветрогенераторите има планетни предавки. Сега съвсем наскоро разбрах и понеже гледах разработката за последния авиационен двигател на Rolls-Royce, Ultrafan. В тази разработка са успели да прекарат 87 000 конски сили през планетна предавка. Сега това са някъде около 64 мегавата. Един типичен редуктор, например, какъвто виждал съм подобен на Siemens корабен, заема това студио и долния етаж. Сами си представяте, че по-голяма мощност, която да мога да застане на крилото на самолет, включва в себе си много-много финна механика и характеристики, които позволяват точно планетните предавки. И ние малко ли много сме се насочили към тази тема, защото наистина въпреки многото години, въпреки че е на над 200 години като технология, все още има неща за проучване и за подобрение и най-вече особено с съвременните методи. Както са създадени парните двигатели, дизеловите двигатели, въобще и автомобилите и доста неща, те няма как да бъдат променени в момента, защото все пак има закони на физиката, които не могат да се променят, примерно да литнеш така от само себе си или примерно да вървиш на право място без двигател и без да задвижиш дадена машина. Ти не можеш наистина да литнеш по този начин, но това, което ние се борим е, докъдето сме стигнали сега, да бъде направено по-ефективно с по-малко вложен материал и с по-малко тегло. И това също е дисциплина, която с колегата Владислав Иванов искаме да внедриме в катедрата и в университета, нарича се леки конструкции. Тя така доста силно застъпена в някои немски университети и тя е точно похвати за подобрение на компоненти и машини с цел тяхното олекотяване. Добре, на мен ми е интересно, но все пак ти си специалист, главен асистент си. Още асистент. Ще станеш главен асистент, това е бъдещето. Идеята е, че добре, младите хора, как се палят по тези специалности, защото
Ти сам, нали, въртим, както се казва, въртим, сучим го, обаче се IT специалисти, се компютърни системи, се умни технологии, смарт телефони, докато наистина основите на, така, на машиностроенето, въобще на всичко, което се гради на една машина, това е, ето това е. Да натиснеш едно копче, то да завърти едно зъбно колело и оттам насетне да се завърти цялата трансмисия, въобще всичко да бъде задействано. Ами честно казвам, опитвам се си го обясна по някакъв начин. Обяснявам си го с това, че живеем във време, като хората винаги очакват някакъв много моментален резултат. Примерно при програмиране, при софтуери, пишеш някакъв код или натискаш нещо и другото веднага се появява на... Докато тук е свързано с етап на дизайн, на проектиране, на сметки, след това на реализиране, на прототипиране. Да. Пътя е много дълъг до това да задържиш изделието в ръцете си и то да работи. То рядко работи от първия. Значи, ние имаме една приказка, ако нещо работи от първия път, нещо не е наред. Другото, което е, че нали, поне начина по който е представен на масата, нали, аз сега съм в катедра машинни елементи и не метални конструкции, моята сфера е по-скоро машинните елементи. И това хората, като кажа какво е машинни елементи, ами гайки, пружини, валове, зъбни колела, звучи много сухо, особено когато студентите видят едни сметки, хвърчат едни формули, хвърчат едни коефициенти на триене, хвърчат едни параметри за материали и така изглежда малко, нали, сухо и скучно. Изучават ли се машинни елементи? Как да не се изучават, как трябва да кажа, но идеята е, че това, което стои за тях и това, което е възможността ти да ги разбираш и да ги окомплектоваш в функционираща машина, за мен е сигурно една от моите творческите професии. Да. Професията на конструктор. Се, другото, и този момент се изпуска и той точно липсва. Аз точно за себе си казвам... Това да кажа за вас, че вие сте абсолютни творци, защото наистина да създадеш една машина и да изчислиш, защото една машина, аз си представям, примерно, един автомобил, ако така го изчислиш, че не мога да се изкачи на баира, и се счупат всичките тези действащи части, защото не са изчислени правилно, става нещо, което... Освен, че става страшно, вече сме и на ниво, особено при така по, как да кажа, качествените автомобили, че изчисленията за това дали нещо, якостните, както ги наричаме, дали ще издържи, са много малка част от общото изчисление. Сега вече имаме и това как компонентите взаимодействат помежду си за постигане на някакви параметри. Мисъл. Гледайте, последното Porsche е дигал от 0 до 100 за под 3 секунди. Някакви времена на писти, които вече са интересни за масата. Но те не си дават сметка, че за достигане до тях, освен многото изчисления... Да, всичко в колата е машинни елементи. Дори... Ето това е, уважаеми зрители, машинните елементи стига с IT технологии. За някой може би се така за младите, ако аз сега говориш, как... Този пък демоде, този чичо толкова е остарял. Не, не съм остарял толкова, колкото искам да ви кажа, че всяко едно нещо в техниката въобще и в съвременния живот има значение. Защото наистина това колело може да се изчисли с софтуерна програма, но ако няма ръка, която да го пипне, ръка, която да го сложи, ръка... Да, най-вече ръка, който да го комплектова в машината функционално, което е за мене. И пак казвам, много от нещата, които са в машиностроението, остават на заден план. Нали? Хората отидат си купуват нови iPhone, обаче те не си представят, че за корпуса му, за детайлите му, за екрана му дори, стотици машини, които са съставени от машинни елементи, са работили. Да, и някой е направил машини, тия машини. Точно така. Тези машини се създават от хора, се създават от специалисти като Ангел. Каква ти е мечтата, Ангеле? Какво трябва да... Това много ми харесва. Аз, примерно, това... Ще ви направим и на вас едно. Това, ако го имам вкъщи, си го върта непрекъснато, това действа успокояващо. Само, сигурно, жена ми ще каже, пак носиш някакви неща, където няма къде да ги слагаме. Ами то дори е и лампа, ама са... Да, няма как да го включи. Да. Много е хубаво и тук за професор Любомир Димитров са написали и всеки се е подписал, всеки е написал послание, което е наистина страхотно. Желая ти да направиш най-интересната машина, която така може би ще я сънуваш или пък ще ти дойде така от знание,
Абсолютно. И мен, питахте за мечтата, мен определено ми е да се развиеме не само аз, сами колегите и университета, но толкова в сферата, че да може да излизат функциониращи изделия, които да са интересни на масата, да са интересни на бизнеса и най-вече полезни за обществото и за всички, защото аз смятам, че работата в университета е 50, дори по-малко процента работа с студенти и обучителна дейност. Останалата част е наистина да издигнем университета до ниво, от което да излизат патенти, да излизат полезни модели, да излизат технологии, които да носят пари на университета, на хората в него и да носят и така имидж, освен това. Благодаря. Благодаря, Ангел Александров от Машиностроителния факултет. Беше наш гост в нощта на това е Европейската нощ на учените. До година пак! До година пак, ще се радвам. Големите телевизии казват, че се преместват в някакво виртуално студио. Какво означава виртуално студио? Примерно времето, картите, дъждовете, всичкото това е направено на някаква стена. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, и тук са студентите, които се занимават с виртуална реалност, че нищо виртуално няма в момента. Всичко е реално. В момента аз говоря, в момента тук има още двама колеги, които ще ни покажат нещо интересно. В момента ви от кое училище сте? Ето, в момента са ученици от 55-то, които ще бъдат бъдещите студенти в Техническия университет. Харесахте си дъждобраните, утре отидете на Витоша, но прогнозата, не виртуалната, а реалната е, че няма да вали. Продължаваме нататък. Тук има също една система, която аз разбирате, колкото вие разбирате от това нещо, толкова вероятно и аз, но аз ще представя сега. Представете си вие, колеги. Здравейте, аз се казвам Благовест Златев, главен асистент съм от факултета по индустриални технологии в Технически университет и до мен е колегата Константин Димитров, отскоро докторант, пак в същия факултет. Накратко ще ви представим част от оборудването, което имаме в лабораторията L1 в Центъра по мехатроника и чисти технологии, която се занимава с виртуални фабрики, дигитални производства и в общи линии с всичко, което обвързва методологията на индустрия 4.0. Накратко ще ви покажем един 3D скенер, който е архитектурен 3D скенер, много по-различен от Kinect. Kinect е за реално време, за сканиране в реално време. Той е много бърз, но имате много лоша точност. Докато архитектурният 3D скенер има много по-висока точност, но както може да се усетите, за едно 3D сканиране отнема, в зависимост от качеството, което ви е необходимо, между 2 до 10 минути. Само за една позиция. Какво означава 3D сканиране? 3D сканирането е технология, с която дигитализираме обеми. Най-просто казано, има много различни технологии, но основното предимство, когато говорим за тази технология, която е показана тук, машината е на Trimble HX7 се казва машината. Основното предимство е, че за разлика от повече 3D скенери, дори iPhone, ако имате Pro, той също има лидар, с който може да направи 3D скан, но няма да е достатъчно прецизен. Трябва да ти кажа, че аз единствено бих се снимал на тази машина, защото абсолютно нищо не разбрах, което ми обясни. Може би единственото нещо, което е важно, че определен обем, за да може да се изчисли, трябва да имаме такъв 3D скенер, който да го, как се казва, да го сканира, нали? Това е така, но по-скоро приложението на този точно този 3D скенер е по-важен, отколкото самите другите 3D сканиращи технологии. Доста често такива скенери се използват за сканиране на много стари сгради, които доста често, дори да има запазени чертежи, поне в София от познати знам, че чертежи има след 1910 нататък, всичко останало е изчезнало. От 1933 година, където аз живея, и чертежи няма. Абсолютно. Това е начина да покана тук колегите от
технически университет, да сканираме нашата сграда и вероятно, ако има някакъв такъв голям процеп, да си продам апартамент предварително и ако стане някакво земетресение, да могат да се спасат. Това ли, това ли е? Това може да бъде едно от приложенията. Основното приложение е по-скоро такива стари сгради, да може да се да се направи бързо и лесно документация за тях. Също така, при необходимост от модернизиране, дори да има чертежи, чертежа е едно, но когато нещо тръгва да се прави, зависи кой в какво настроение. Доста често нещата са различни. Има една култова сграда на центъра, която преди доста години няколко пъти са се опитвали да я гърмят преди да успеят. Няма да й казвам името. И не са могли. И не са могли, но не защото сградата е била толкова добре направена, просто няма никакво съответствие между чертежите и това, което е било направено. И когато не знаеш нещо как е направено, е трудно да го гърмиш. Виждате, уважаеми зрители, че винаги има едно но. Когато се прави нещо, но съвременната техника и въобще асистентите, докторантите, студентите, бакалаврите, да не обида някой, оттам нататък всичките, които работят в Технически университет София, могат да бъдат много полезни в много сфери в обществото. Ето, например, с този уред може да се изчисли една сграда, да се направят чертежи, да се види, ако някой реши да си остъкли балкона, дали ако сложи по-скъпа дограма е по-тежка, той няма да се килне надолу и примерно да, така, да рани съседката, която редовно си полива цветята. Това е, разбира се, в реда на майтапа, но този уред използва ли се някъде в момента и за какво? Абсолютно се използва. Даже наскоро имахме извършен индустриален проект с... няма да споменам името, за да не звучи като реклама, на един голям резервуар, понеже дадената фирма има огромен резервуар, мисля, че тонове въглишна руда държи в тях, но се притеснява дали няма той да се спука. И с невероятно висока точност, до 1 мм, говорим за нещо, което е голямо, диаметър 12 метра, височина сигурно 20 метра. С много голяма точност беше извършено едно 3D сканиране, за да се провери дали нещо е изпълнено по спецификация, самия резервуар. За щастие било изпълнено по спецификация, функционира, даже с колегите в момента подготвяме публикация. Тук този таблет е също част от този скенер, буквално в момента седим до него просто за да се види. Да. Абсолютно с безжична комуникация, комуникираме. Е доста, доста тежък за селфи. Не става за селфи, да. В принцип можеш да тренираш с него, да направиш мускули, но щом служи за такива важни неща, значи... Абсолютно. Даже можем, ако искате кратка демонстрация, малко преди началото на, на самото представяне, направихме едно сканиране на много базово сканиране на помещението, в което се намираме в момента, което е конферентната зала на 8-ми блок. И може да се види как се борави с, може би да отидем. Не, не, тук, така ще го направим. То няма да се види много, ще приближим. Ще се опитаме, да, да го... Да видим дали има, ето така се вижда. Да, като можем да видим, в момента имаме ортогонален изглед, т.е. все едно сме прерязали сградата така с един нож и можем да мерим разстояния, площи и всичко. Примерно, ако сега избера ето така, ще видим, че залата е грубо дълга. В случая трябва да избера площ. До тук някъде имаме 38 квадратни метра. Ако искаме да мерим разстояние, може да изберем опцията за мерене на разстояние, да си изберем от тук до тук и да видим, че това разстояние с много висока точност при това ще бъде към 10 метра и половина. Даже както виждате, до трети знак се забелязва, а понеже говорим все пак, че 3D сканиране, а не все едно сме взели един нож и сме разрязали сград. Много ценен за те имотните къщи. Примерно, ако продаваш един апартамент, който е 50 квадрата, така можеш да го продадеш за 150, примерно. Това е таен пъклен план, който обмислям в момента. И така можеш да спечелиш повече пари, отколкото дори си мечтаеш. Твоя колега? Моя колега сега ще ви представи накратко една високоскоростна камера и ще го оставя малко повече той да обясни за нея и отново да се представи, понеже аз много приказвам и сигурно сте забравили как се казва. Това със сигурност беше интересно. Не знам дали работи, но... Ага, добре.
Отново ще поговорим за връзката между реалното и виртуалното. Както нали, тук имаме нещо, което е реално, сканира нещо реално, после става виртуално. В момента това е една високоскоростна камера, която не мога да кажа, че е с особено високи параметри, но можем да записваме до 6000 кадра в секунда. Интересното при тази камера е, че тя е мобилна и може да се използва в много различни производства, има много приложения. В случая това, за което най-много използваме камерата, е за валидиране на виртуални прототипи. Тоест, например, да кажем, че имаме един телефон, ето в момента тук на, да, на екрана се вижда. Ето това е едно заснемане, как пада един телефон с високоскоростната камера при около 2000 кадра в секунда. И в момента виждате, телефона първо се деформира, след това се разглобява, разлита се и така нататък. При развитието на продукти, особено в днешно време, когато има напреднали софтуери за анализ, ние можем да правим анализи как това нещо какво ще се случи, когато падне, но за да бъдем сигурни как точно ще се отрази това нещо, винаги можем да валидираме с тази камера. Каква е идеята? Винаги, когато имаме някакви продукти, телефони, таблети и така нататък, всички те имат нужда от това да бъдат сертифицирани така че да бъдат безопасни за потребителя. И това е едно много полезно. Това беше между другото един телефон Samsung, който гърмеше в самолетите. Да. И да, съвсем сериозно преди години. И като влизаш в самолета, ти искаха да ти видят телефона. Съвсем сериозно говоря. Но... Добре, а това като го снимаш, после го разделяш, го раздробява ли? Как усеща дали е качествен продукт или не? Ами всъщност има определени параметри, които трябва да бъдат изпълнени, за да може продукта да бъде сертифициран в Европейския съюз. Сега, освен тази високоскоростна камера, ние разполагаме с лаборатория, която има още доста интересни машини. Има камера за УВ лъчение, има импакт тестове, всякакви неща, които са нужни, за да се получи един продукт, да може да бъде произвеждан. Конкретно за камерата, за нея трябва да имаме, това е интересно нещо, трябва да имаме много светлина. Тоест, ако отидем в момента, например, да правим истински експеримент, трябва помещението да е много силно осветено, защото заради многото кадри в секунда, блендата се отваря и затваря много пъти в секунда, съответно трябва да има много голяма осветеност. Това е наша разработка ли? Не. Не, това е обаче... Да, тя си е покупна, но се използва в... От специалисти като вас, да. Които все пак трябва да научиш, защото аз, ако отида да снимам някой на една сватба с този апарат, ще помисля, че кой знае какво ще носа и няма да ме допусна да вляза вътре в залата. Твърде възможно е. Все пак е така масивна като за камера, но е портативна. Това? Не много. Тя е портативна, има доста интересен... Уважаеми зрители, това е една камера, която между другото има страхотен дисплей. Този дисплей точно за вас, вашата реалност, може тук да снимаш. Това между другото имаше един филм, който така снимаше едно момиче и вечерта се появяваха призраци. Нали? В реда на нещата може би, ако има някакъв такъв много бърз сканиращ ефект, ето вижте и вие тая камера. Виж колко тежи, това не е да. Като... Само може да внимаваме, защото всъщност не е така, тя не е много обемна, но да. В финансово отражение така е много тежи. Да. Разбира се, ще остава така, че да не я развалим. То всъщност беше много интересно, защото аз разработвах дипломните си работи на тази камера и всъщност на мен тя ми беше предоставена от колегите в университета и когато ми казаха колко струва камерата, аз започнах да гледам над нещата. Може ли си блендира на врата на апартамента? А въобще не съм изнасил от университета първо място, но така бях вече доста внимателен с устройството. Но освен нея разполагаме с още доста интересни неща за разработване на такива продукти. Понеже Европейската нощ на учените наистина е един така уникален европейски ден, в който най-интересните иновативни проекти, въобще идеите на младите хора трябва да имат една по-широка популярност. Ето, днес вие сте в Техническия университет София, където между другото как да кажа, извират всеки ден толкова идеи и тези млади хора, които са около мен, имат такава възможност да ги реализират, че наистина, когато те станат вече реалност, те ще помагат на много хора. Ето виждате, това е до мен този извънземен уред,
може да така да изчисли една зала или пък една сграда, или пък всичко, може би и Националния дворец на културата. Да видим дали вътре в него са вложени необходимите материали и така нататък, и така нататък, както и тази камера, както и всичко останало. Нещо по-интересно? Ами ние всъщност имаме доста интересни неща, но за съжаление те така са вече тежички и не можем да ги донесем. Не можем да ги донесем. До година, уважаеми зрители, ще слезем наистина в този наш уникален център, който има техника наистина за милиони левове и наистина тук се твори истинска наука, инженерна наука. Някакви въпроси има ли? Който иска такъв апарат, от сега ви казвам, че е скъп и няма да му го подарим, но може да продължим нататък, да вървим нататък и да видим другите наши колеги какво са подготвили за Европейската нощ на учените. Останете с нас! Логото на Европейската нощ на учените Search, да търсиш нещо, да намираш нещо, да се опитваш да го докажеш. Продължаваме в нашото студио. Виждате, че се опитваме да обхванем най-интересните проекти на живо и да ви ги покажем в действие. В момента Кристиян Йотов е в нашето студио. Ти си студент още. Да. Да, той е студент в факултета по компютърни системи и технологии, бъдеш магистър. Прекрасно. Какво ще ни разкажеш, Кристиане? Ами, днес ще ви покажа моята дипломна работа, която съм направил. Тя представлява онлайн сайт за покупка и резервация на билети. Че хубаво, всеки като пътува някъде и вика, Боже, сега нямам никакви пари, как да си купа билети с карта, без карта, въобще как става. Ето, че Кристиян се е погрижил за всички нас да имаме възможност да използваме тази екстра. Да, и какво представлява? Как можеш да си намериш билет или въобще как да го да си го запазиш? Ами, ако искате, мога направо да ви покажа. Да, покажи, да. Добре. Заповядай. Супер. Да, дайте компютъра. Така, може би това представлява сайта, като на началната страница излизат топ събитията, които сме избрали ние. Да. Можете от тук да изберете, можете да търсите събития или пък да филтрирате по градове. Например, София, ако изберем категория музика. Тук ще излезнат всичките събития, които отговарят на тези филтри. И сега, ако искаме да закупим билет, разбираме тук да купим билети. Може да изберем вида билет, който е в случая обновен или VIP билет. Избираме. Тук имаме информация вече за поръчката, колко билети ще купим, колко пари трябва да платим, както и такса, която трябва да дадем. Да. Тук сега ще попълним информацията. Имейл адрес и тук име, фамилия, адрес за билета. Имейла е задължително да е нашия, защото там ще бъдат изпратени билетите след покупка или при резервация. Там ще им бъде изпратен номера на резервацията, с която може да ги купим на касата. Ето тук сега изберем да платим с PayPal, например. Се отвори сайта на PayPal, логваме се
И тук вече завършваме поръчката. Като в момента съм получил имейл с номерата на билетите, които съм закупил. Да. Ето, между другото, това е един чудесен, така, чудесен софтуерен продукт или разработен от Кристиан, който много от хората, които си купуват билети, винаги казват, абе, купих си билет, ама дали този билет сега е така истински, може би той излиза като QR код или как излиза, не се купува или просто си слагаш телефона и то ти го сканира и така ти излиза билета. Ами да, точно по този начин те работи с QR код, който може да го разпечатим ако искаме или можем на още от телефона да го покажем на съответното място. Зависи как преценим. Ми браво, Кристиане, това е между другото една много приятна разработка, която вероятно ще помогне на много хора да, така, да имат възможност да пазаруват онлайн, да не се притесняват, както едно време, ти си малък, но едно време, за да купуваш билети, те бяха само книжни билети и отиваш на едни каси, се редиш с едни такива страшни лелки, които винаги казваха, свършиха билетите и това беше наистина ужасяващо, ако искаш да гледаш някой хубав филм, говорят ти за време, когато може би аз съм бил дете и това, което ти ще разработиш, смяташ ли да го така да го предложиш някъде, някой да го вземе, да го... Ами, за сега нямам такива планове, но става дума, защо като станеш магистър, да, като почнеш активната си работа, разбира се, ще имаш възможност и твоето ноу-хау да бъде така подплатено, реализиран проект с, разбира се, с финансови средства, защото всеки един проект трябва да бъде така подготвен и реализиран, че да донесе и финансови дивиденти на този, който го е създал. Благодаря ти и ти желая много успехи, до година, живот и здраве. Ако си вече магистър, пак ще заповядаш от нашото студио и разбира се, ще направиш още по-успешен и така, може и екстравагантен проект. Въобще вие софтуерните инженери сте така висока класа и от вас могат да се очакват страхотни неща. Благодаря ти. Всичко, което се случва тук и все пак моят телефон е добро качество, поне така си мисля, след като моят колега го измери тук с разни машини, с разни таблети, се оказа, че наистина не съм си дал парите на вятъра и този телефон може да ми свърши една чудесна работа. Сега Цветан е до мене, нека се представи, аз го познавам, но вие, уважаеми зрители, не го познавате. Здравейте, аз съм главен асистент, доктор инженер Цветан Велковски от факултета по телекомуникации. И днес тук съм донесъл да ви представя едно нещо изработено при нас в университета от нашата. Аз искам да кажа, че всичко завършва с купон. Ето, това е един такъв, между другото, това е такъв усилвател, че ние ако го пуснем, тази машина, където измерва колко е здрава тази сграда, просто може да рухне, защото тук колко вата е това? Да, това е един високочастотен високоговорител с мощност 1500 вата. Като цяло, както го виждате, естествено в тона на и цветовете на нашия университет. Като, както казах, това е вече нещо от тези практическите неща, които правим в нашите лаборатории. Сглобено от нашите дени. Фактически това може да го вземеш така, да си... колко е тежко! Леле! Ако знаете колко е тежко, това може да си включа, примерно като се кача в автобуса, да си включа телефона, да си пусна любимата музика и да пътувам след това съвсем сам, разбирате ли? И всички да слязат, което, между другото, е една стара моя мечта. Ох!
и мога да кажа, че ако и от нашите зрители има любители на високомощните и шумни аудиосистеми, този уикенд, точно тук, където се намираме в центъра върхови постижения, 8 блок към ТУ София, ще проведем едно много така интересно и шумно събитие, така наречените дни на автомобилните аудиовизуални системи, където ще може да видите много от тези високоговорители и доста по-големи от тях, както и европейския шампион на Европейската мултимедийна асоциация. Той е тук от България и ще присъства автомобилът на сцената и още над 70 тунинг автомобила. Представете ли си, това е мечтата на всеки един младеж, между другото и моя мечта. Едно време имаше, нямаше такива технологии, имаше по-обикновени говорители, но се правиха тъй наречените усилватели в колите. Точно отзад. Така. Все пак виждате колко съм навътре с материята. Едни усилватели, които усилватели навсякъде по колите на колите се слагаха високоговорители. Имах така един приятел, който като вървяхме, цялата кола подскачаше, тя беше доста така слабичка, но беше удоволствие, примерно, разбира се, ако отидеш от София до Витоша горе до Щастливеца, след това трябваше да отидеш задължително на лечение да ти оправят ушите, защото нямаше как просто да изтърпиш целият този шум, но вероятно, вие се съобразявате с децибелите, или? Може да се каже, че се съобразяваме, но и не се съобразяваме, така че утре очакваме, освен да е доста шумно, така и евентуално да се опитаме няколко от автомобилите да влязат в... А сега няма, аз мислих, че нещо ще пуснеш да, тук. За съжаление, в самата зала няма как да го чакай пуснем. Чакай сега, аз тогава се опитам да, да пусна някаква музика, да видя дали, дали ако я доближа до, до този твой... Не, да, не става, не, просто няма, няма връзка, разбирате ли? Но утре, ще... това е на, 30 септември, Цветан ще събере пред Техническия университет, отзад пред Центъра за високи технологии, това има един паркинг отзад, ще събере много автомобили и много почитатели на високата музика. И мога да кажа също и за нашата публика, че ще има и доста игри с публиката, томбо и ще раздадем над 30 награди, в които включват и такива високоговорители, усилватели, аудиосистеми. А вие каква музика слушате? Имате ли такъв високоговорител в къщи? Аз сигурен съм, че ако го занесете и мама и татко ще кажат, не, не, тук не е мястото за такива неща, а и нервната съседка отдолу ще ви изгони. Разбира се, всичко е в реда на шегата. Все пак това са наистина разработки на факултета по телекомуникации и това, което вие виждате, е не само да доставя на някого удоволствие, но и все пак да затвърди, да затвори новите технологии в такъв тип изделия. Затова може също да кажем, че както този високоговорител, който е разработен естествено с фирма партньори на нашия университет, да, и съответно с, от същият производител, техният автомобил реално тази година стана европейски шампион редом до другите производители от Германия, от Дания, от Холандия и така. Много ми е интересно на моя битъл къде ще го сложа този високоговорител. Да. Трябва просто да се купа, уважаеми зрители, в Европейската нощ на учените, да си купа специално ремарке. Разбира се, той Цветан ще дойде с всичките тези нови изделия, произведени с много усет и много темперамент в Техническия университет София и ще ги наредим на това ремарке, защото все пак има и малки коли. Няма как тези малки коли да бъдат вкарани такива високоговорители. Пак е това в реда на нещата и в нещото, което искам да ви кажа, че може би някоя световна група има такива изделия или пък желая са... да ги има. По-скоро насочени към автомобилните аудиосистеми, но дума, естествено, да, да. Големите звезди също, да, шофират. Да, надяваме се в бъдеще, напълно, да, възможно.
Европейската нощ на учените. Това е, между другото, един от нашите стимули всяка година по едно и също време на 29 септември да показваме всичките нови проекти, новите идеи на тези прекрасни млади хора, студенти, разбира се, докторанти, хора завършили магистратура, млади преподаватели, асистенти, главни асистенти и оттам насетне доценти, професори и да вървим нагоре. Аз лично ще използвам тук ефира на нашето предаване да благодаря на тези хора, защото те са двигателите именно на тази високотехнологична насоченост на Техническия университет София и благодарение на тях Техническия университет София се нарежда на едно от челните места не само в България, но и в Европа по иновации и по технологично развитие. Благодаря ви, че бяхте с нас. Разбира се, ние ви показахме най-интересните неща. Ако трябваше да ви покажем всичко, може би Европейската нощ на учените щеше да прерасне в Европейския ден на учените, оттам в Европейската седмица, Европейския месец, година и така нататък. Благодаря ви.